Общо взето по навик тази титла идва в Торино. Пет килограма тежи този трофей. Което е положено. Да видим сега какво следва. Signore e signori, la squadra vincitrice della Serie A Team 2013-2014, il primo campione d'Italia a sfilare Един по един. Шампионите ще излизат и ще получават своите медали. Ето го човекът, който днес не игра заради наказание, но човек с основна заслуга за тази и за предишните, разбира се, титли. Един от най-добрите защитници в света. Човек, който ще бъде основно действащо лице и в Бразилия. Джорджо Келини. Касерс също показа много голямо израстване в своята игра. Превърна се почти в титуляр заради контузията на Бързали в последните няколко месеца а успя по абсолютно достоен начин да го замести. Със сигурност Касерс го очаква много добро бъдеще. Интересно ще бъде дали то ще бъде свързано с футбола в Торино. Ето, че отбора най-накрая ще усети шампионския вкус с екипа на Юве. След като също игра в много от мачовете на бянконерите. И е един от любимците. Дали за последно този човек не излиза на този стадион с екипа на Юве? Бъдещето ще покаже, но Погба остава ярка следа в историята на Ювентус. Дали офертата на Пари Сен-Жермен наистина е толкова примамлива? Погба ще бъде убеден от Аниели да остане. Също е един от най-актуалните въпроси. Всичко приключва с усмивка. Кошмарът на Пепе е вече зад него. На тази възраст толкова дълго вън от терените се отразява неименуемо, но Пепе ще получи шампионски медал. Струва се, че за него съдбата подготвя наистина най-хубавото нещо да триумфира. Напълно здрав, взел участие в мачове на Юве. Любимецът на местните. Ако забрави за дечицата, но това е защото вниманието му е насочено на всички тези от трибуните, които го подкрепяха през всичките тези сезони. Местното момче
награден. Campione d'Italia, pronto agli applausi, la passerella, maglia numero 9, campione d'Italia, Mirko! Може би този човек наистина за последно ще бъде награден като шампион на Ювентус. Индикациите са, че той ще напусне. Много помогна на Ювентус в тези години Мирко Вучинич. Разбира се, характерът му е малко по-особен на повечето балканци, но Вучинич се превърна също в един от най-учителните футболисти от феновете. Тевес пропусна възможността да триумфира на първо място пред голмайсторите, но остави невероятна емоция на феновете. Достави много хубави моменти и определено това ще е един от футболистите, които ще липсват много на хората, обичащи тази игра на световното първенство. Жалко е, но за тебе сезона приключва тук и сега започва дълга почивка. Атомната мравка с усмивка на лицето също излиза, за да получи аплодисменти. Не особено успешен сезон за него, но в моментите, в които Конте му даваше шанс изява, Джовинко се раздаваше до край, доколкото позволят възможностите. Pronto anche lui a raccogliere l'applauso dello Juventus Stadium, il nostro campione d'Italia con la maglia numero 13, Federico! Federico Peluso. Ходещият жълт картон. Но шампион на Италия. Sale fortissimo nello Juventus Stadium, campione d'Italia, maglia numero 14, Fernando! Невероятен сезон за Ювенте. Успя да стане шампион в първия сезон. Дълго време бе следен и желан от клубе. През много труден период премина кариерата му, тогава, когато не играеше в Атлетик. Но ето, че сега Ювенте може да бъде горд и доволен от представянето си. Un altro straordinario campione riceve l'applauso dello Juventus Stadium. E il campione d'Italia con la maglia numero 15, Andrea! Основен футболист, за жалост в края на сезона получи някакви травми, които не му позволиха да бъде пълноценен, но Бардзали е човек с огромно сърце, човек, който виждате как е посрещат от своите съотборници. Applausi al colore della tifoseria bianconera, campione d'Italia, Daniel! Дани Освалдо също е под въпрос дали ще остане на
Олимпико стадиум. Леонардо Бонучи, също един от любимците на тифозите. Получава признание от тях сега. Много интересно дали схемата ще се смени. Нещо поне според мен задължително. 3-5-2 и интересно какво ще се случи с титулярите в защита. Симоне Пепе, защото Ювентус притежава много добри, много класни защитници. И струва ми се, че трябва да има промяна в схемата на игра. Конте анонсира, че ако остане, ще извърши тази смяна съвсем скоро след приключване на сезона и по-скоро веднага след като започне подготовката за новия. Ето го и най-добрият изпълнител на прексвободни удари в наши дни. Човекът, оркестър. Жалко е, че напредва възрастта на Пиро и се отразява неизбежно на неговото физическо състояние. Все още ще имаме възможност да го наблюдаваме с екипът на Юве. Видяхте днес какво направи Пиро. Избухна само в един момент през целия матч, общо 2 или 3 пъти, но те се оказаха напълно достатъчни. Асамоа също имаше възможност да се разпише, не го направи. Все още е пресен спомен от гола, който вкара на Фиорентина. И той или Штайнер са футболисти, които играха на ниво през сезона. Имаше спадове и изкачвания, но нивото на Асамоа и на Лихтайнер бе високо. Il prossimo ha contribuito in modo fondamentale alla conquista del nostro scudetto. Ha preso un aereo per il Cile per curarsi, perché deve partecipare al mondiale. È lontano fisicamente, ma il suo cuore è qui, allo Juventus Stadium. La maglia numero 23, Arturo! И ето, че сега на терена ще излезе и няма как се излезе, защото претърпя операция, но ще получи аплодисменти. Артуро Видал. Campione d'Italia, maglia numero 26, Stefan Лихтайнер. Швейцареца идентично на Асамоа. От футболистите, на които можеше да се разчита. Между другото, Лихтайнер е един, поне според мен, от добрите футболисти на този пост в цял свят и от най-постоянните. Pronto a raccogliere l'applauso dallo Juventus Stadium, il nostro campione d'Italia con la maglia numero 27, Fabio! Колерева ще приключи кариерата си като шампион, кариерата си в Ювентус. И той като Вучинич по всяка вероятност ще се раздели с клуба. Не е попаднал в плановете на Конте за евротурнирите. Решение, което самия Конте заяви, че трудно е взел. Имаше, може би, момент на неразбирателство между двамата. Колерева обаче не се подаде и помогна на Юве. Винаги, когато бе на терена. Сторари.
не получи много възможности за изява, но съвсем нормално, когато имаше Буфон в срещите, които обаче се появи, както и най-прясно се срещам срещу Рома преди броени дни с Тураи. Игра на добро ниво. Lo stesso discorso fatto per il nostro straordinario Arturo, per un altro campione d'Italia che è già volato per il Cile e campione d'Italia, la sua maglia è la numero 33, lo ricordiamo qui quest'oggi nella cerimonia, Maurizio! Друг чилийски футболист, който го няма, но който ще получи медал е Маурисио Исла. Сега следва ред Рувинио да бъде награден. Днес той се появи в игра. Мястото на Буфон. Ето, че бразилеца също ще получи медал. Coloro che hanno portato la vittoria, i ragazzi, e cominciamo dalla vice mister Angelo! Un altro straordinario, grandissimo, sia da giocatore della Juventus e ora nello staff tecnico dei campioni d'Italia, e il collaboratore tecnico Massimo! Всички от екипа на Конте ще получат медали съвсем нормално. Това бяха хората, които бяха зад Конте в момента, в който той трябваше да изтърпява наказание. Хората, които водеха Ювентус, следвайки неговите съвети. И съвсем нормално те получават признание. През всичките тези месеци те бяха зад гърба на Конте. Grandissimo, lunghissimo applauso per lo staff tecnico campione d'Italia, Claudio Filippi, Paolo Bertelli, Roberto Sassi, Mauro Sandriani, Gianluca Conte, Julio Tus e Costantino Coratti. Ето, че пътеката се запътва и Конте. Архитекта на този проект, създателят на този Ювентус. Sale fortissimo dello Juventus Stadium, il condottiero, il mister campione bianconeri, Antonio! Човекът рекорди.
сълзи в очите на неговата съпруга. Много емоционален момент и за самия Конте. Този човек знае какво постигна, знае какво направи с Ювентус. А жена му какво е струвало всичко това през всичките тези години. И сега остава Буфон. Ne manca solo uno ed è il numero uno. Емблемата на Ювентус, символа след напускането на Дел Пиеро. Емблематичната осанка на Буфон, усмихнатото му лице и отново към медалите и към титлата. Път, който той знае много добре как се изминава. Остава най-приятната част. Насладете се на този момент. Трета поредна година с рекорд от 102 спечелени точки. Титлата отново е в ръцете на футболистите на Ювентус. Делириум в черно-бяло. Най-успешният отбор в Италия. Уважаеми зрители, сега ще видим кратки реклами, след които ще продължим да се наслаждаваме на тази церемония.